Здравейте, уважаеми зрители! През последните години все повече се говори за домашното насилие. Немалко хора събират смелост и кураж да говорят за преживените от тях травми. В днешното издание на темите ще ви запозная с кампанията за информираност, за превенция и защита срещу домашното насилие и насилието, основано на полов признак "Разруши мълчанието". Мои гости в студиото са директорът на столичното 112 училище "Стоян Земилов", господин Иван Костов, и госпожа Таня Панчева, координатор на проекта и учител в училището. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте на вашите! Първо, поздравления за тази инициатива, която вие сте осъществили, и да започнем с традиционния въпрос. Как се зароди тази идея? Предимство има на 8 март дамата, господин Костов. Благодаря ви. Ние решихме да се включим в тази идея, защото тя е изключително иновативна. За децата беше удоволствие по един изключително творчески начин да кажа своето не срещу насилието. Беше прекрасно в една арт среда да се говори за насилието, вместо с един назидателен тон, както често се случва да се говори по темата. За децата беше изключително интересно. Те се воодушевиха безкрайно много и в един момент нашата кампания се разрасна в едни наистина огромни мащаби, които дори самите ние не предполагахме, че тя ще достигне. Господин Костов, вашето наблюдение върху този процес, тази организация, преди да се стигне до днешното събитие, за което ще говорим малко по-късно в предаване? Аз мисля, че и това, което наблюдаваме в последно време в обществото като цяло, случаите, които се изнасят в пресата, по телевизията, също даде отражение на тази идея. Виждаме безспорни актове за насилие, някои, които се и премълчават. И точно това сякаш се случи и то в една най-чиста част от обществото, каквито са децата, че те трябва да не се страхуват, не трябва да се мълчи и трябва да се борят и да не се страхуват. Това беше, може би, причината да се започне една такава хубава акция, която участва в серия инициативи, които ще бъдат така все пак апотеоз предстоящия юбилей на нашето училище, което на 18-ти става на 55 години. Използват случая да поканят всички наши бивши колеги и приятели на 18 часа в зала София. Да кажем и за самия проект какво точно правят децата, защото вие казахте сега, че те се включили с желание, но ние сега ще покажем и на зрителите от днешното събитие. Децата имаха възможност да проявят своето творчество върху тениски, като основната идея всъщност на изработването на тези тениски беше те да ги изработят заедно с техните родители. Тъй като ние искахме много да включим родителите също в нашата кампания, те също да станат част от нея. Така че децата изработиха заедно със своите родители едни прекрасни тениски, като формата на изява беше оставена абсолютно свободно. Те можеха да правят каквото си поискат върху тези тениски. И те наистина направиха едни невероятно оригинални неща. Дори ние останахме изненадани колко красиви, колко иновативни неща имаше върху тези тениски. Така че това беше нашата цел. Още повече тази арт-експозиция привлече огромно внимание както на медиите, които станаха наши партньори в тази кампания, така и на цялото общество, на родителите, на възпитаниците ни, на цялата общност, която сме 112 основно училище. Така че ние успяхме да привлечем вниманието и да станем едно цяло, което в един момент тази енергия доби едни невероятни мащаби. Ние успяхме да заразим включително и други колеги от други училища, които тепърва ще подготвят подобен тип експозиции. Така че наистина се получи една изключително позитивна и много красива и интересна кампания. Това е хубаво за децата. Е ясно, че при такава създадена организация те ще се включат с желание. Как реагираха, господин Костов, родители, защото е важна и тяхната помощ? За мен е изключително приятно това, което направиха родителите. Тъй като ние успяхме отначало да осигурим няколко десетки фланелки, на които дадахме идеята. След това изведнъж фланелките свършиха. Тениските, така, това е за едно и също става дума. Ето ние ги виждаме в момента на екран. Да, чудесно. И се появиха изведнъж 150 фланелки, по някакъв начин дойдоха в дирекцията. И аз казвам, какви са тези фланелки? Оказва, че един родител видял, че не стигат и завършил едно такова дарение. В един момент се появиха още много фланелки и сега, доколкото знам, те са над 300. Вие ще ги видите, те са опънати по едни въжета в двора, в физкултурния салон, с изключителни неща, които са сложени вътре. Аз просто не мога да си представя, че по фланелки може не само да се рисува, но да се изграждат и релефни неща, да бъде писано по тях,
да има интересни текстове, които бяха... Децата просто днес, когато ги разглеждаха и малките, при самото аранжиране на нещата, също децата участваха, беше много, много приятно. Аз ви предлагам сега да видим част от това откриване на събитието с две от участничките, госпожа Ваня Кастрева, която е началник на Столичния инспекторат, и на националния омбудсман госпожа Мая Манолова. Радвам се, че сме заедно и че заедно можем да кажем не на насилието във всичките му измерения. Не на езиците на омразата, не на жестовете на унижение на другия. Радвам се, че всички заедно не просто ще говорим, а от тук нататък ще направим един поход на доброто. Защото вашето училище е училище с история и то достолетна. Вярвам, че това е една от първите ви прояви, с които ще отбележите 55-та годишнина на вашето прекрасно училище. Поздравявам децата, педагозите в 112-то училище, родителите, защото това наистина е една изключително стойностна, една прекрасна инициатива, в която децата да се включат в нарушаване на мълчанието по темата домашно насилие. Факт е, че това е огромен проблем за българското общество. Днес една четвърт от българските жени, т.е. всяка четвърта жена, са жертви на домашно насилие, потърпевши са и самите деца. Така че това, че децата са се включили в нарушаването на табутата, е изключително важно. Всъщност, една от стъпките за решаване на този проблем е неговото озвучаване. Тогава, когато дадем кураж на жертвите на домашно насилие да говорят открито за проблемите си, да потърсят помощ и подкрепа. Разбира се, тук са и отговорностите на държавата, на правителството. Отправих препоръка към министър-председателят още през месец декември България да се присъедини към така наречената Истанбулска конвенция, която е за превенция и борба срещу домашното насилие, която включва България да изпълни определени критерии, включително и практически стъпки. Създаването на един голям брой кризисни центрове за жертви на домашно насилие е много важно, защото сега една жена или едно дете, които са жертви на домашно насилие, ако потърсят, всъщност няма къде да потърсят подкрепа, няма къде да бъдат настанени, няма как да бъдат отделени от насилника. И след това се връщат отново в семейство, където насилието се мултиплицира. Така че много е важно и с конкретни практически стъпки държавата да последва примера на децата от 112 училище и да подкрепи жертвите на насилие. Това беше част от това откриване, тази прекрасна изложба, която нашите зрители видяха. След това се състоя и една дискусия. По-важните акценти от нея да ни кажете, госпожо Панчева. Ние си дадохме сметка, че кампанията, разбира се, тя свърши прекрасно своята цел, защото ние привлякохме общественото внимание на медиите и на всички останали. Но ние си дадохме сметка, че ако не си взаимодействаме всички институции и не установим един диалог между нас, ние не можем да се справим с този проблем. Сами по себе си, всяка една от тези институции работи. Всяка една от тези институции се занимава с този проблем. Но ние не си взаимодействаме. Ние нямаме диалог помежду ни. Това беше целта и на организирането на тази кръгла маса. Всички институции, които работят, които се занимават с проблема, да се срещнем, да седнем на масата и едни с други да разберем какво можем да направим заедно, как можем да си взаимодействаме, как можем да си помогнем. И аз изключително много се радвам, защото тази кръгла маса, за разлика от много други, които наистина така звучи, нали, кръгла маса, някакви хора нещо си говорят, не, напротив, не беше така. Знаеш, тя беше изключително полезна, защото на нея имаше представител госпожа Борисова, която е съветник на министра на вътрешните работи. Имаше представител на Главна дирекция Национална полиция, госпожа Кастрева, началник на РИО. Имаше директори, имаше експерт от район Оборище, представител на общината, представители на Пето Репело. Ние наистина в един абсолютно конструктивен диалог ние започнахме вече да мислим какво можем да направим повече, как можем да си помогнем. И излязохме от тази кръгла маса с едни решения за бъдеща съвместна дейност, които до сега не са правени. Господин Костов, има ли случаи, когато децата, не казвам, че е във вашето училище, но пък в други училища в страната, да идват и да споделят със своите учители за такива инциденти?
И как изобщо може учителят да разбере, кога нещо лошо се случва вкъщи? Това е изключително ценно, което казвате в момента, и то е така. Първо, трябва да знаят всички родители. Трябва много близко да имат много близък контакт с децата си. Всяка вечер трябва да намират време да ги погледнат в очите, да споделят какво се е случило. Да знаят, че някой път децата се страхуват и да споделят от страх от наказание, едва ли не. Това не бива да се случва. Има случаи, не казвам, не е от нашето училище, но има случаи, когато децата споделят или пък не че споделят, в едно домашно е споменато нещо, и когато един опитен учител чете или се занимава с това, не, по външния му вид как идва това дете. Ако дрехите им са му непрекъснато, примерно пропити с тютюн или с алкохол, това нещо се усеща. Така че това е много важен път, и освен това децата сами понякога са готови да сътрудничат и на органите, на правораздавателните органи. Готови са на учителите да казват истината, да помогнат. Разбира се, не трябва да се стимулира доносничеството, но във всеки случай трябва да се казва, че те трябва да бъдат откровени и чисти към нас. И аз много благодаря на доверието на учениците ни. На моята дирекция, например, е написано за деца и учители по всяко време отворено. Идват. А от тук насетне, ако се стигна до такъв случай, учителите какво трябва да направят, защото това е много деликатен момент. Не може така лесно да се намеси в живота на едно семейство. Много е важна ролята на учителя. Да. Значи тук трябва да бъде на много високо. Това трябва да е човек с голямо ча, защото има, разбира се, има сфери, в които ние не можем да се намесваме по никакъв начин, но пък трябва да се влезе в проблема на детето. То винаги се нуждае от помощ. То е абсолютно безпомощно. Има такива родители, които тормозят децата си. Има и учители, които тормозят децата. Така че това нещо трябва да бъде много финно направено, проучено, да бъде посъветвано. То да се чувства защитено. Но доверието, което съществува между учители и детето, е нещо много ценно. Госпожо Панчева, вие сте и класен ръководител. Да. Как обяснявате на децата видовете насилие? Защото ние говорим предимно за домашно насилие, но насилие има и извън къщи. Точно така. Целта на тази кампания е да се борим срещу насилието във всичките му форми. Въпреки че основата наистина е в домашното насилие, защото според последните проучвания 85% от причината в училищното насилие е именно насилие в семейството. Насилието в семейството винаги се проектира в училище на по-късен етап и в обществото. Така че една кампания наистина трябва да бъде насочена към решаването на същността на проблема, нали, който води след себе си други проблеми. Но ние говорим постоянно с децата, че насилието не е само физическо, значи то има много измерения. Обикновено в училище насилието бива в обиди, в измисленето на обидни прякори, в заплахи, в изнудване в някакъв случай. И то винаги е придружено от заплаха, не дай да казваш, защото ще ти се случи нещо. Това е целта на нашата кампания. Значи, жертвите на насилие, под каквато и да било форма, те трябва да отидат и да потърсят помощ. Това се опитваме да научим нашите деца. Не е срамно да бъдеш жертва. Напротив, не трябва да се срамува жертвата, трябва да се срамува насилника. И основното нещо е преодоляването на мълчанието. Затова и тази кампания се нарича "Разруши мълчанието". Значи ние искаме да преодолеем този страх, да кажем на децата, вие трябва да потърсите помощ. Вие трябва да кажете, да, ние сме жертви, аз имам нужда от помощ. Основният проблем обаче е когато си станал жертва на насилие, ти си мислиш, че ти си виновен за това, което ти се е случило. Винаги е така, да. И в семейството, и в домашното насилие. В по-малка степен това се отнася за насилието в училище, но в семейството това е изключително силен. Обикновено винаги жертвата в семейството си казва, най-вероятно аз съм предизвикал тази ситуация, най-вероятно аз съм първопричина на проблема, за това насилника е реагирал по този начин. Не е вярно. Жертвата не е виновна. Господин Костов, така в последно време медиите много обръщат внимание на това, което се случва и в интернет, защото там също се случват едни заплахи между децата, които в крайна сметка докарват до състояние да се случи нещо непоправимо. Вие как може да противодействате и как обяснявате на децата да не се проявяват такива крайни форми в интернет? Вижте, децата поначало са свидетели на много насилие. Значи те гледат от екрана. От екрана често тече кръв и падат патрони много. Но това, което пък това е една безкрайна тема в интернет. Там могат да се случат много неща. Те понякога не могат и да потезират, толкова са изобретателни, аз не мога да го нареча по друг начин, когато е срещу деца, освен има престъпници, които се отнасят по престъпен начин с деца. Да ги плашат. Дори нещо такова невинно, да оплашиш някой, това е достатъчно лошо. Да измислят неща, с които да ги подвеждат, да се представят по друг начин. Тук е нашето място, те трябва да бъдат информирани. Когато познаваш, условно казано, врага,
защото това е враг, щом той вреди на децата. Когато познаваш какво може да ти се случи, то не може да ти се случи. Трябва да си предупреден и да познаваш къде отиваш. Влизайки, те трябва да знаят, че данните им могат да бъдат подправени, могат да бъдат подведени, излъгани, на телефонни измами могат да бъдат подведени и по какво ли още. Те възрастните понякога се хващат така, и децата. Така че децата трябва да бъдат подведени за някои неща, които не може. И родителите са изцяло отговорни за това нещо. Не намалявам отговорността на учителите, но най-близко детето в тези неща, които ги предоставя един родител, е да ги контролира по някакъв начин. А какъв е опита на другите европейски страни в това отношение, госпожо Панчева? Подобни кампании на нашата с арт-експозиция на тениски са правени по целия свят, почти във всички страни по света и тя е една невероятно успешна кампания. И ние се радваме, че ние сме първите, които направиха в подобен грандиозен мащаб в 112-то основно училище днес. Така че подобни кампании постоянно се правят. Вие знаете, че темата за домашно насилие е обявена за проблем номер 1 за годината. Така че това е един световен проблем. И разбира се, в България той също съществува. Дори моето мнение е, че в България ние имаме много по-голяма нужда да говорим по този проблем, защото при нас той наистина е под формата на айсберг. Огромната част от проблема е скрит. Това се опитваме да направим и ние сега. Просто да покажем проблема и да кажем, този проблем съществува. Защото когато вниманието е насочено към този проблем, той няма да има такива драстични проявления. Мислите ли, господин Костов, че е по-лесно да се говори срещу домашното насилие в големите градове, а в по-малките това е много по-трудно? Защото там всички хора се познават и когато трябва да се преодолее един срам, образно казано, хората ще си замълчат и те жертви няма да излезат и да кажат какво им се е случило. Позволете да имам така малко по-странно мнение по въпроса. Истината винаги има две страни. Значи може да бъде така, но може и да не бъде така. Но какво може да се случи в едно малко селище? Наистина в едно по-голямо селище са с повече контакти децата, с повече възможности да се оплачат, докато в едно съвсем мъничък контакт с хора, действително там е малко по-ограничено. Какво предстои от тук нататък в кампанията, близките дни и месеци? На мен ми се струва, че основното нещо е тук, че трябва да се разбере, че не бива да се страхуват нещата от децата, от нищо не бива да се страхуват, да гледат смело на нещата, да се разруши представата, че всъщност нищо не е толкова страшно, колкото изглежда. Така че не бива да се срамуват, не бива да се притесняват, трябва да бъдат свободни личности, да бъдат свободни във всяко едно отношение. Веднъж победил страха и да можеш да говориш за него, ти си победил насилник. Той насилника вече не може да бъде такъв. Очакваме от една такава мъничка снежна топчица, каквато е тази наша акция, да се затъркаля, да стане една голяма лавина от добри дела. Защото всъщност всеки един от нас, аз ще се, може би не е съвсем по темата, но избирането за това дали да правиш добро и то всеки ден, във всеки един миг и изцяло от тебе. Това те прави равен на Господ всъщност. Значи ти избираш дали да си добър или лош във всеки един момент. Затова тази кампания има тази мила цел, която децата да преценят те и родителите им, да бъдат лоши, да бъдат добри, да бъдат агресивни, да не бъдат, да бъдат търпеливи, да бъдат толерантни или не. Благодаря ви за това участие. Желая ви искрен успех в тази кампания, защото това, което постигнете вие, е важно за всеко едно дете, как ще се развива занапред. Така завършва днешното издание на темите. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.